Помириши. Така. Пиша. Ми не е плод. Да. Много добре. После? Много ми е познато. Канела е това. Канела ли е? Пишеме канела. А може и да не е канела? Нищо. Нищо е. Ето второто, хвани го и ми кажи на какво ти мирише. На роза ми мирише. Добре, пише роза. Аз нямам да оцела нито едно сигурно. Аз знам някакви. Цвете. Цвете. Да, цвете, нали? Може и люлюк да беше това. Я помириши пак. На люлюк ми мирише. Слагаме люлюк. На люлюк ми мирише. Това е третото. Може да го вземеш, заповядай. Това е цитрус, това е лимон. Много съм добра. Много си добра. Ставаш за вице-президент. Лимон. Ето ти е последната. Това е сложното с 2 в 1. Ако успееш поне едното да отгатнеш, аз те признавам. Все едно имам манго нещо. Не, мастика няма. Няма мастика, така ли? Добре. Значи тук има плодове, според мене. Пиша манго и още нещо. Може и ванилия да има. Добре, пише и ванилия. Смесен аромата и затова няма... Може да свалиш превръзката. Да. И сега да видим как се е справила Иринчето до тук. Първата свещ, тя е написала канела. Значи, ли? Приближава се малко. Аромата на тези лампа е карамел. Карамел. Така, и двете са така сладникави. Значи сладките аромати, както казахме, са успокояващи. Така ли? Така въздействат на нас? Да. Харесва ти? Добре. Второто е люляк. Така сме написали. Първо беше роза, обаче след това стана люляк. Да, това наистина е люляк. Така ли? Да. Има някакви други цветя вътре, обаче... Няма значение. Цветята няма значение. Важното, че аромата е на люляк. Ето го слагаме. Аромат на люляк. Добре. Как въздейства люляка? Самите цветни аромати така въздействат, подобряват настроението. Добре. Третата миризма беше... Много ми харесва, много е свежо. Киви ли е? Манго ли е? И този аромат го това позна. Това е цитрус, нали? Това е лимон. Ама аз дала ли съм ги всъщност? Там с късъм се объркал. Но там половин точка ти пишеме, просто въобще никакви грешки. До тук много добре. И третата, и този сложния аромат, който е 2 в 1. Един аромат е познат. Ванилията. Ванилията. Да. Другото сега ще застреляме, слушай. Другата част е бърбан. Алкохола бърбан. Ние тук мастика ти подаваме разни такива неща, но друго си малък е бърбан. Аз не съм подозирала, че бърбанът и въобще уханието на бърбан може да бъде... Оказва се, че двете смесено дават невероятен аромат. Да, и как въздейства този аромат на точно сетивата? както казах, ванилията действа успокояващо. И бърбана ни разтапя тотално. Да. Добре. Справи се прекрасно, Иринча, затова заслужава аплодисменти. Мисля, че се убедихме, че дори в нашия високотехнологичен свят все още трябва да се доверяваме първо на сетивата си. Добре е от време на време да се зареждаме с чиста енергия от плодовете и цветовете на природата, за да запазим баланса и хармонията на тази в душата и тялото си. Нека сега да видим дали така хармонично ни се получава и промяната за новата визия на нашата гостенка в салона за красота. Сияна, вече сме на последния етап – гримът. Но преди да чуем мнението на нашата специалистка, искаме да попитам, Яна, ти с какви цветове обичаш да се гримираш? По принцип използвам спирала и меки тонове. Съвсем леки в розова гама. Яна е с много артистични линии на лицето. Как си подчертават и тези преимущества? В случая аз избрах да използвам един по-студен тон. Това е тюркоазеното синьо, което дори избива малко към зелено, за да стане по-живописно в комбинация с това медно-златисто, втория цвят. Така леко съм издължила нейните очи, които имат доста котешка форма, много големи и изразителни са.
И всъщност с тюркоазеното и златното придобиват един блясък малко като на принцеса, защото златното носи усещането за луксозност и малко по-претенциозно е и тежко, а пък синьото е по-жизнерадостно и вече червилото е нежно-розово, непретенциозно, за да може да се привлича вниманието основно от очите. Яна каза, че предпочита меките и светли тонове. За един вечерен грим, доколкото знам, трябва да се направи една сянка, трябва да има някакъв много тъмен нюанс на цвета. За нея какъв се предпочита? На нея би отивало тъмно, точно защото е с черна коса, така че тя спокойно може да избере за това интересно изразително лице и по-предизвикателна визия. Аз ти пожелавам все повече моменти да имаш за твоята предизвикателна визия. Нямам търпение да видя в огледалото, като една романтична, красива икона. А вие останете с ревю в студиото, за да видите новите вдъхновения на дизайнерите за есен-зима 2006. Есента е сезонът на дългите разходки и заниманията с спорт на открито. Затова днес сме решили да ви заредим с някои актуални предложения за спортно ежедневната ви визия. Материите са естествени – памук и фин деним, а цветовете са комбинация от по-пастелните нюанси, напомнящи за идващата зима и свежите тонове на отиващото си лято. Нежно-розово, ярко-червено, лимонено-жълто, сиво и бежево. Панталоните са прави или скрачоли тип балон за връзки при глезените, декорирани с множество пришити външни джобове и колани тип панделка. Полите са от мек деним с дължина около коляното. Конструкциите са раздвижени или асиметрични, с няколко плисета или наверевни парчета, за да осигурят комфорт и свобода на движенията. Якетата са скъсени и прибрани до тялото. Подобно на полите и панталоните са украсени с множество външни джобове. Облечете се в топли удобни дрехи и се насладете на последните слънчеви дни. Съветват ни дизайнерите. Момичетата са музите на красотата днес. Аз се надявам да изненадам приятно с подарък един от вас, писал ни през седмицата на електронния адрес. Изненадата днес е за... Сега ще видим кого. Лудата vn@abv.bg. Сега ще видите какво спечели лудата. За нея са две неща, ето тази прекрасна пола, съвсем в модните тенденции. И също така, ето тази бяла блуза. Да си ги носи със здраве, нека да се обади на телефона, който е изписан на вашите екрани. А всички останали можете упорито да продължавате да се регистрирате на нашата страница в интернет или да ни пишете на познатия мейл на адрес www.ogledala.com. Благодаря ви много, момичета. Казват психолозите, че по визията на човека можем да познаем какво е настроението му и какъв е той. Това става най-вече и най-категорично чрез цветовете. Права ли съм? Прави ли са психолозите? Нали знаеш? Да, абсолютно се прави. Има един девиз под дрехите на рошевата гарга, посрещате как ще ви изпратят девиз само от вас. Да, рошевата гарга е в червения цвят. Да. Защо си го избрала и какво говори червено? Знаеш ли, един мой учител по цветотерапия точно казваше, че когато една жена облича червен цвят, тя определено ходи, когато набива токчета. Да. И те оттекват така в съзнанието на хората. Тоест, това е жената, която обича този цвят, която вярва в себе си, която е страстна, която е непогрешима, която е убедена в всичко, което почва, че ще успее до край. Това е кралският цвят. Кралският цвят, да. Добре. Така че когато сме в лошо настроение и искаме другите да ни обърнат внимание, да сложим нещо червено. Ами не съвсем така. А как? По-скоро жълто-оранжево, по-скоро нещо, което от топлото ще премине към червеното. Това вече е чисто дизайнерски, не професионално ти казвам, защото
Червеният цвят е много агресивен и когато сме в лошо настроение, ако влезем в някаква друга крайност, каквато е червеното, примерно, може обратно да има обратен ефект върху нас. Значи, по-добре с топлите цветове, да минем през топлите цветове, жълто, оранжево, леко. Когато ни е лошо на душичката. Да, добре. Когато сме в лошо, когато сме в депресивни състояния, обикновено даже психологите съветват да изберем по-топлата гама. Да, ето това е оранжево, малко по-убито, не е така крещящо. Не е така крещящо, не е така агресивно, а тук имаме даже миксаж между оранжево, червено, цикламено и зелено, което е антидепресант. Антидепресантска блузка слагаме. Блузка, да. Добре. Това са цветовете на аурата. Да. Цветова колоритност на блузата, която всъщност наистина може да ни създаде добро настроение, може да ни върне така положителната емоция, да ни отдалечи от негативните мисли, които ни тързаят точно в този момент. Какво ще кажем за зеленото? Зеленото е цвета наистина, който успокоява. Не случайно психолозите съветват в примерно детски заведения, обществени, които са или разни клинични заведения, да използваме зеления цвят, който така тонирания зелен цвят, който ни успокоява очите първо. Всеки един от нас се възприема всяка една информация сетива първо чрез очите и ушите, нали? Но окото е най-съвършеният орган на човешкото тяло. И първата информация, която получаваш винаги, е чрез окото. Искам да поговорим за бялото, защото то беше един от основните цветове на лятото. Бялото винаги е актуално. Бялото и златното. Да. Казва се освен това, че най-съвършените хора, създадени в природата, тяхната аура е бяла. Те граничат с ангелите. Да, ангелския цвят. Добре. Обикновено, когато търсим бялото като цвят, тогава сякаш бягаме от проблемите, които имаме, искаме да се спасиме. Това е нашия пристъп. Бялото успокоява. Бялото е бяло, свързано е с балета, с ангелите, с разни други музи, които ни посещават от време на време. Сивото много силно се връща с така шемът на сила този сезон в зимния гардероб като цвят. Не го обичам, обаче очевидно не трябва да го изхвърля. Това е малко за деловата мода, общо взето предпочитан цвят, но пък с един прекрасен розов шал или розов аксесуар, розов гирдан, цикламено, леко сиво и цикламено, сиво и розово, класика. Не трябва да изпускаме и среброто, защото то носи също важно послание. Сребро и злато и особено онзи нюанс на златото и среброто, който е между злато и сребро, един така леко състерен ефект има. Среброто, понеже говорим за аура, за цветотерапия, среброто е метала, който зарежда с положителна енергия, ще зарежда с енергия, докато златото отнема енергията. Според всички източни философии, рейки, енергофилософии. Затова комбинацията между сребро и злато, там иниян енергиите, за баланс на иниян енергиите, съответно, които са. Среброто, тъй като е зима, всичко е вече в по-бели окраски, отново царства с пълна сила по модните подиуми и по модните улици на София особено. Така че един предпочитан метал, по-скоро не е цвят метал, който за този сезон е много актуален също така. Благодаря ти, Елвена, за полезната информация, която ни даде. Нека сега да се опитаме да разгадаем по цветовете какво е било настроението на светските личности през изминалата седмица. Кой отправи горещи модни предложения към бизнес дамите и съвременните млади жени с по-нетрадиционен и разкрепостен вкус на обличане? Жени стил с дизайнер Евгения Живкова представи на грандиозно ревю в НДК тази седмица последната си колекция за модния сезон есен-зима 2006-2007. На подиума под светлините на прожекторите бяха представени 80 облекла, разпределени в 13 различни теми. Лице на новата колекция е магнетичната Ралица Балева. Жени, какво да очакваме от новата колекция? В тази есенно-зимна колекция отново има ръчно плетиво на една кука. Плетивата са направени като дантела, така нареченото круше. Мисля, че ще бъдат много актуални за този сезон. Също така, изключително характерно за новата ми колекция е навлизането на кадифето в много ярки цветове, като оранжево, петролено, синьо-зелено. И в тази колекция искам да кажа, че доминира черното. Малката черна рокля е характерна, също така и по-екстравагантните облекла за официалните тоалети. Жени, ти освен, че правиш страхотни колекции, си много добър дизайнер, се занимаваш и с благотворителност. Какво повече ще ни кажеш за това? Аз се занимавам с благотворителност от няколко години, от 10 години вече близо.
Помагам на деца, които са лишени от родителски грижи, на различни домове. Подпомагаме младите таланти и създаваме стимули за творчество за тези млади хора, за да могат да се развиват, да остават да живеят тук в България. Поздравления, Жени, за всичките красиви неща, които правиш. От мен и от целия екип на Огледала. Успех с новата колекция, а на вас остават да я видите. Новите предложения на дизайнерката са втелените сака с по-широки ревери, китайски тип яки и игра с материите, изразена чрез умело вграждане на разнообразни платове. Саката са едноредни, а дължината им варира от линията на ханша до късите варианти малко под талията. В колекцията ще видите както класическата права пола, така и обемната тип балон или романтична пола с волани. Линията на панталоните е вярна на класиката. Те са прави и леко разкроени. Присъстват и тесните варианти, наподобяващи традиционната кройка на джинсите. Роклите в колекцията Есен-зима 2006-2007 са с изчистен и елегантно разкроен силует. Клошът присъства както при роклите, така и в полите и пълтата. За тази зима пълтата ще носят духа на 40-те и са решени в стил милитари с вградени колани. Актуални са също и изчистени клоширани пълта с дължина до прасеца. Акцент в колекцията е ръчното плетиво на една игла, оформено като дантела или финна паяжина. Плетивете също са в доминиращия за сезона черен цвят. От тях са изработени не само пуловерите, но и елегантни рокли и манта. Като допълнение към цялостната визия на модерната жена, дизайнерката предлага каскети от плат и ушанки от кожа, които кореспондират с милитари стила на част от моделите. В цветовата гама на колекцията преобладава черният цвят, но в ансамблите присъстват и актуалното за този сезон цикламено, лилаво, петролено-синьо, бордо, бежово и всички естествени нюанси на кафявото. Материите са традиционните за есенно-зимния сезон трико, вълна, коприна и кашмир. Кадифето е ключово за част от тоалетите, както и различните видове кожа – напа, велур или визон. От визона са изработени пълтата, стилните болера, късите якита и шаловете. Актуалните за сезона десени са каре, рае и пачворк за полите и панталоните. За специалните моменти и официалните случаи Евгения Живкова предлага на дамите отново да си облекат класическата малка черна рокля. Елегантните вечерни и коктейлни рокли с дължина около прасеца, изработени от черна дантела, сатен или в комбинация от двете. За гардероба на модерната делова жена са предназначени черните костюми, комбиниращи екстравагантни поли с бюстиета или мъжки тип елек. За гардероба на модерната делова жена са предназначени черните костюми, комбиниращи екстравагантни поли с бюстиета или мъжки тип елек. Панталоните са тесни, жокейски тип, съчетани с блузи. Като свои гости на елитния моден спектакъл, Евгения Живкова бе поканила представители на дипломатическите и бизнес средите у нас, а също известни дами като Лилия Иванова и Аня Пенчева, които с екстравагантната си визия винаги са били образец за изисканост и стил.
че днес ви убедихме, че е много важно да се научим как да осигуряваме уюта и спокойствието за тялото и душата си. И тъй като идва зимата, кои са актуалните аромати за зимата? Освен амбрата, дето е вечна. Да, амбрата е вечна. Зимата се предпочитат по-тежки, по-сладки миризми, които, тъй като хората прекарат, поне така се предполага, повече време вкъщи, има повече празници. Затова се предпочитат миризми като ванилия, канела, амбра. Да. Зимогодишни сладки. Да. Ще бъде сладичко. Ти как намираш, как постигаш хармонията на тялото и душата си? Кои са нещата, които истински така те релаксират? Когато си съсипана, какво правиш, за да си починеш? Когато съм съсипана, нямам кой знае какъв избор. Искам да се прибера вкъщи и да си опъна на тялото. Но тук от няколко месеца насам правя по 2 масажа на седмица, които са съчетани с релакс и спортен. И съм страшно доволна. Съчетавам ги също така с такива миризми по време на масаж. Да, такива вани, релаксиращи с соли, винаги съм се съмнявала дълбоко в влиянието на солите. Гледаш там нещо, разтваряш във водата и... Ефектът е такъв, че солите имат и някаква приятна миризма. И в крайна